Здравейте, приятели! Аз съм Цвети Радойчева и току-що пристигам тук в Хасково от София в Diamond Clinic. Днес съм решила да си направя две разкрасителни процедури. Първата е за лице. С нея ще подмладя своето лице, ще го разкрася, разбира се, а с втората ще оформя и ще стегна своето тяло. Като всяка себеуважаваща се жена, като певица, като телевизионна водеща, винаги се стремя да изглеждам много добре, а тук в Diamond Clinic това може определено да се случи с най-добрите специалисти от цяла България. Доверете се и вие! Избрах процедурата Hydra Facial. Чувствам кожата си много умекотена, освежена, наситена с кислород. Така че горещо я препоръчвам, направете си я и наистина няма да съжалявате. Искам да ви кажа, че вече за втори път правя страхотната процедура M-Slim, която е за стягане, оформяне и топене на мазнинките около коремчето. Невероятни резултати има и след тази втора процедура вече не мисля да се мъча във фитнеса. Доверете се вие на най-добрите специалисти в Diamond Clinic. Излизам от процедурата M-Slim. Искам да ви кажа, че след нея се оказва, че съм направила около 20 000 коремни преси. Представите ли си? Чувствам се много добре, въпреки че имам лека мускулна треска, но препоръчвам горещо.